We have no power to change Ние anything нямаме всъщност силата да промениме каквото и да било, except one thing, с изключение на едно нещо. which is us. И то е на себе си. Anything Нас. outside. You cannot make someone to love you. Човек не може да накара някой друг да го обича. You cannot even make someone to hate you. Не може да накарате някой да ви мрази. People choosing this by themselves. Хората избират тези неща от те самите. We have no power over anybody. Ние нямаме власт над когото и да било. The question for you is, Въпросът за теб е, what is in you какво има в теб, that cannot accept people as they are? което не приема хората такива каквито са. You know what compassion is? И знаете ли какво е съчувствие? Is understanding the lack of understanding. Разбирането на липсата на разбиране. Can you understand someone who does not understand? Можеш ли да разбереш някой, който не разбира или I'm не tired of разбираш? that. You're tired Аз съм изморена от това. because you haven't finished it yet. Изморен си, защото още не си го постигнала това. Anything that gives you pain Всяко нещо, което ви носи болка, is something for you to learn. е нещо, което има да научите. Anything you want Всяко нещо, което or искате anything you don't want или което не искате, will control you. е нещо, което ще ви контролира. Anything you want, anything you don't want will control you. Нещо, което искате или не искате, т.е. той има контрол над вас. If you learned, one of the things I learned when I learned to be a family therapist, Когато се учих да бъда фамилен терапевт, that shocked me the most. Имаше едно нещо, което много ме шокира. The source of problems in family, Източника на проблеми в which семействата, is again in a wider group also. отново, The same thing happened in the bigger groups, not only the т.е. family. не group. само в семействата, но също нещо се случва и в по-големи групи. Every person Всеки човек is interfering се меси на другите, in somebody else's life. в живота на някой. Everyone. Всеки човек се меси Everybody в wants живота. somebody else to do something. Всеки иска някой да направи нещо конкретно. If you worry about you and you alone, Ако ти гледаш себе си единствено, the whole world will change. т.е. се тревожиш за твоите неща, тогава наистина света ще се промени.